Someday he'll come along, the man Мария Силвестър I love. твърди, че може да отиде с кецове на каквото и да е събитие. Била е модел, певица, актриса и водеща. Харесва експериментите и веднъж прекарва 5 дни в къщата на ромско семейство. Учи право 3 години, след което се разделя с него по взаимно съгласие. Сега е водеща в предаването Неделя по 3 на БНТ и много обича близките планове. За Силвестър Силвестров се твърди, че 25 години не е ходил на лекар. В театъра името му се свързва с класически представления, а в музиката става известен като Зюмбюл от триото братя Мангасарян. Плаче за удоволствие и би живял в анимационен филм за малко. Край на рекламата. Добро утро. Не успях да изям половин сладка преди да ме хванат зрителите, че нямам кога в ефир. Кога успяхте и да ги умесите, да ги направите? След репетицията, тук подреждахме студиото, прибрахме се вкъщи, ръкави. Запретнахме ръкави. Абсолютно, не сме лягали направо. Да. Така. Носиш ли си личната карта? В гардероб. Жалко. Защо? Много иска защото да известно време подозирах, че Силвестър ти е такъв артистичен псевдоним и такова. Даже ми е наследствено. Даже почна да се появява много често това с Силвестър. Вчера бях там, прегреших с едни сандвичи, неща, които не ям по принцип. Ама вчера ми беше ден, защото някакви ветрове пуснаха студове. И в това място казаха Силвестър! И аз казах да. То беше много момче, което вътре работеше. На мен не всеки ден ми се случва да срещна и друг Силвестър, освен тук триото деца. Той ни се разви, да, много добре ни се получи. Имах един съученик Спартак, който като едно време, дали телефоните бяха аналогови такива и често ставаше грешка. Аз като сме на изинете Спартака, защо си правиш майтап с мене? Ама на моя син, той като е в предучилищна в момента, изпият на един чин. Той се казва с Давид, ами не може отиде на куклен театър, извинявайте, културата преди всичко. Детето за култура. Да, предпочете човека да отиде. Той стои на един чин с едно момченце, което се казва Спартак. И аз си представих, че са чудна гледка. Давид и Спартак, по-тихо може. Просто невероятно. Ама не, мен беше интересно. Тези името ти е Джонов? Джонков. Да. Долу странно от баща ти, айде ти си в някакви демократични времена на баща ти в Перник, ако е бил в Перник, как му е вървял живота с тия имена? Не, баща ми е Плевен. Плевен ли е? Да. Там е роден и там има много католици в околните села. Ай, това прозападното казваш, се е пускало. Католици? Да. Просто. Вие, там са Клементини, Дженифър, такива баби български, които като им сложиш тези имена много яко звучи. Ние много обичаме да ходим по тия места, защото там е много чисто подредено, хората си метат дворовете, там са бели, не знам дали. Да, будисоци къщите. Да, будисоци. Ние скоро ходихме на един празник на белия щъркел в едно такова католическо село. А вие по какъв повод на този праздник? Митка облечени. Облечени и беше страшно, дед викаш, какво си боядисва, тя кажи. Будисват си къщите и си изхвърлят старите перални, което е много странно, при условие, че тук хората си ги държат на терасите. Да, да. И то като арт. Особено в центъра. Дади своеобразен арт. Ако не са на терасите, са в каска, това пространството между апартаментите. Там до стария Трабант. Там ли? Там където си стария Трабант. Нищо не разбирате, бе. Просто хората правят така, че след време това ще има наистина художествена стойност. Аз непрекъснато казвам, че в холивудските продукции се опитват да строят такива декори. Те просто не знаят, че могат да идват тук в българските села, градове, изобщо навсякъде в България да се възползват от тази изключително... Може би в индийските филми строят такива декори. В Холивуд правят такива декори. Особено тия, дето са по-художествените, дето го играят по-арт. Да, вчера една приятелка архитект ме заведе тайно в една болница. Каза, ела за малко тук. И понеже знае, че сменяме студиото и ме води в чакалнята, където си представете си, да, времето е спряло, има дървена облицовка на стените, мебелите, тези, които са кожени, отдолу се виждат до напред. Тя казва,
това е идеалното ви студио, нищо няма да пипате. Така и като ви кажа, че сте болни във всеки един смисъл на думата, вие няма да им се обиждате, всичко ще бъде оправдано. Така че няма проблем. Винаги мога, в чакалнята сме, сега ще ни прегледат след малко. След малко няма ще ви приемем. Проблем. Я кажете как живеете като семейство, защото ние се подготвихме се за този разговор, гледахме, нали, ти която си прекрасна водеща, ти който си супер актьор и това и онова. Но не, аз поне не видях нещо, нали, двамата семейен живот. Ами ние си го пазим личния семейен живот, защото сме прекалено откровени в това, което правим, и той в това, което прави и аз. И тъй като много общувам, примерно аз за себе си говоря, много общувам в предаването с всякакви хора, налага ми се да съм по-социална заради работата ни. И когато се приберем вкъщи, заставаме и започваме да си мълчим като темерути. Ние си мълчим на всякакви теми много добре с моя мъж и аз много му благодаря за това. И в това мълчание си казваме всичко. Нали така? Абсолютно. Да. Чудесно си живеем общо, зато аз съм много доволен от това, което се получава вкъщи. То остана и да кажеш нещо. Но аз ще изляза, ако искаш. Ти кажи, каквото има да казваш. Не, с Мария е много приятно момиче, идеално си изкарваме. Правим страхотен секс, това много ми харесва. Е, много сме рано за тая тема, Василви. Не трябваше да го казваш. Трябва да се почва, днеска е събота, всякакво. Да, ще си пина кафе, ще преглътна тежко. Децата, особено ако са отишли на театър, можем да го кажем. Не, ние просто хубавото е, че имаме еднакъв хумор и се забавляваме супер много на едни и същи неща. Живеем си здравословно, стараем се да поддържаме някакъв духовен баланс, колкото и сме тихъпни за хлеби през това време, то си е важно. По принцип и аз съм сменил храненето към здравословно, но не съм изпаднал в крайности, както разбрах, че трябва, вие сте изпаднали. Крайно време. Нали? Сега ще пускат новото измерение, между другото, четвъртото. Кога? И тогава вече ще се сменя всичко. ДНК, кифли, вафли, всичко ще отпадне. Да. Разбираш, и съвсем скоро ще бъде най-вероятно. Вие се шегувате, да, обаче вчера четвах една статия, да кажем, нали, доколкото на електронните неща може да се каже статия, където в щатите, къде другаде, с три измерни принтери се опитват да, вече започват опити да принтват, да кажем, да създават предметите, ги остави човешки органи. Виждаш ли? Ей, за това говорим. И твърдат, че след 5 години може да има клинична употреба това нещо. Мисъл, дайте си сметка, да, къде сме. Да, но няма да ни трябва в крайна сметка тия органи, защото ние ще може да си рециклираме телата, както вече се случва общо взето. И тогава аз имам още две като мен и те ще ми вършат работата, аз ще си чета вкъщи. Ако човек води здравословен начин на живот, нали, говорим в буквален смисъл на думата, не да така както ни го представят общо взето. Да пием витамини и да ходим да точно за 3 месеца, абсолютно. Човек ти си убеден в това. Ами ние няма да говорим за това, ако не сме го питал, направили. Не знам, по принцип не мислех за това да водиме разговора, ама става интересно. Ти се откриш на масата. Ти ще кажеш, не ям месо, нали? Ти да. Не ядеш месо, и тя не яде месо. Аз ям месо. Защо аз, който ям месо, да е нездравословно, а пък вие, които не ядете, не, никой да нищо не спори по темата. Просто искам да кажа, че... На мен ми е интересно, ами защото не става аз имам вътрешен импулс да не го ям. Избор. Примерно, моите клетки, моето тяло и всичко в мен, мислите ми, се чувстват окей, когато не ям месо. И аз с това не преча на никой. Обаче ти, ако се чувстваш окей с това да ядеш месо, да си напълно способен да ако си работиш, да ти е кеф, всички тези да си ги преработваш. Пестициди, така нататък, които са бъдат сложени. Лаборатория за преработка на токсини и на... Няма лошо. Тогава може. На, как се казва, тези, дето ги използват в ядреното пестици, гориво. Okay. Всичко това, ако можеш да го преработваш, няма проблеми. Но ако не можеш, тогава нали? Би могъл да опиташ някакъв друг начин на хранене. Не, ако ти е окей, си яш месо, няма никакви грижи. Просто ако не пречиш на другите и на теб ти е добре, няма никакви грижи. Не, кой ще рециклира по-бързо, вие или аз, нали, защото казваш, че за 3 месеца си рециклира тялото. Ами не, то си сменя информацията. Да. Просто, това е... Месото малко по-трудно се изхвърля от тялото и токсините около него. И антибиотиците, с които хранят животните и така нататък. Но в крайна сметка... Друго си е да го чуеш много... по телевизията, нали? Да. Ние си го говорим, да го чуеш по телевизията. Много по-готино е да не ядеш, между другото. Хиш изобщо. Да, не ядеш. По-готино от това да не това ядеш изобщо. Приемам. Това го приемам. Сокчета, някакви ябълки, стрити на... Прах. Така нататък. Дай ти се за от колешната ти мечта храната да стане на хапчета и да не губи човек време, защото на него там се струва страшно губене на време. Ами като космонавтите, бе. Ама бъдеш така, ставаш космонавт. Асоциацията на ресторантьорите ще ви се разсърди страшно. Не, ние не отричаме това, че може да си приготвиш нещата. Просто може да има алтернатива, извиняй, че... Можеш да ходиш на ресторант, да си поръчваш някакви неща, но да не ги ядеш.
Да, много е забавно. Е... Първо, второ, третия. Това правя непрекъснато. Да. Защото няма как да отида на ресторант и да кажа, извинявайте, нищо не искам. Казвам, не, донесете ми една минерална вода, но не я пия, защото тя е минерална. И не е истински минерална, нали? Да. Смисъл. То не е едно, да, да, разбира сте, се. То сте влезе, да. И става страшно положението. Да. Това не са крайности. Има хора, които се хранат с дишане, други, които се хранат с слънце. Само ще ти кажа, че най-ва, понеже с това ефир, аз много обичам да се изцепваме и така в ефир. Много, много е интересно, че когато си намалиш храненето и когато внимаваш и съзнателно се храниш, и внимаваш какво поемаш като храна и като някакви вещества, някакси ти се изчиства съзнанието и като че ли по-лесно отпадаш от матрицата. Тая общата матрица, дето се опитват всички да ни вкарат в нея. То кюб, дето всички ни викат, вие сте едно стадо овце, и сега ще ви кажем какво да правите. Пийте витамини, ходете на лекари, правете всичко. Аз не ги отричам хората. Те са страхотни. Учат за това много години и така нататък. Но просто твърдя, че всеки един човек сам по себе си може да бъде по-индивидуален в избора си на съзнателен живот. И когато намалиш храната, и когато намалиш тези изкуственяци, дето ни зариват отвсякъде с тях, тогава ти се изчистват и мислите. Не, че е задължително да станеш като мен, защото много хора ще кажат, да, не, не, аз тя не искам да стана като нея или като него. Абсолютно. Семейни, примерно. Освен това, много е готино. Да, ходим на вечеря, да. Интуицията, да, ходим на вечеря, но не ядеме. Не, не, правят се компромиси, естествено. Имате ли семейни приятели? Ей, така си седите. Да, естествено. Ние ги ганим вкъщи и ги турмозим. Просто ги помогваме да си донесат каквото си ядем. Да, в храна за 3 дни и тогава ги ганим на гости. Силвестър само така, че е много добър в това да прави домашен хляб, между другото. И то такъв ръжен, хубав, истински, с мляно преди това пред очите ми брашно. От спелта, примерно. Ага. И е изключително добър. Да кажа, че и аз съм добър, като си купа готова смеси. И ги я направиш. Не, не, то е дълъг процес. Само така, че е много голям кеф да го правиш сам. Трябваше, ама нямаше. Не сме се разбрали. Вие защо не се обадихте? Не се обадихме. Кажи ми за твоя творчески път от Азиш до, как се казваше, професор Литов ли беше? Да, професор Литов. Леандър. Леандър, да. Да. Ами, какво да ти кажа за моят творчески път? То... Някакси се работваш и с сените, и с другите. Виж, че се събирам само с хора с странни имена, първо. Което не е никак случайно. Ето и личният ми избор в живота също. Като чу Леандър и за мене. Само искам да кажа, че каквото и да ми се предложило, което да съм приела с интуицията си да го работя, винаги е било много, много окей за мен. И ми е отваряло някакви врати вътре към самата себе си, към самата мен, които са изкарвали някакви чудеса. Аз наистина нямам никакво реално обяснение как правя това, което правя. Просто ми е много кеф. Като видя една камера, е такава една камера, и като я видя, и просто нещо ми става и ми е много хубаво да се изразявам по начина, по който аз го правя. Добре, да, ма нямаше ли, примерно, предполагам, не слушате чалгът, като разбра, че ще работи с асистни или каза... Даже поп-фолк не слушаме. Не само чалгът. Не сам. Ами, в началото имах притеснение по отношение на това, че аз не слушам такава музика, по принцип. Само, че има едно нещо при него, което всички, не знам дали дори всички хора знаят. Дори музика. Не, не, просто при него интересното е, че той е изключително добър певец на народна музика. И когато запее българска народна музика, искам да ви кажа, че просто косите ви е така настръхват. И това е едно качество, заради което аз умея да уважавам такива качества в хората. И просто когато го чух на живо да пее българска народна музика, мисля, че всичко се подреди. Освен това, той е в неговия телевизионен образ, е много отворен и е много, как да кажа, бърз е такъв един. И е, много се забавлявахме просто заедно. Да, артист, той е актьор, артист, смисъл истински, да, в пълна смисъл. Продукт, в... Но да, това трябва да го поддържаш и трябва да си добър в него, в крайна сметка, за да е окей. Творчески планове, човече. Не, ще си ходим ли вече? Ще си ходим, не, да. Ми ще да се пренесем в Велико Търново, където се чества националния празник, Деня на независимостта. Супер, и аз бях там, утре ще видите снимки. Пак всяка година по това време едно и също. Някаква повторяема сила в цикличност. Циклично. Кажи с дума. С дума просто, какво предстои? Аз съм в света на продуцентите, съм се разположил перфектно и вече продуцирах два филма. Втория е български, първият е кипърски, но той още не е излязъл. Чакаме го да видим дали ще вземе някаква награда на Берлинарето. Втория е български, още една мечта се казва. И на 19 октомври е неговата премиера. Това е един чудесен български филм, една чудесна комедия. Един прекрасен продуцент. По-скромничи да. Той, да. Да, той наистина, мое получихме, са тук много скромен. Получихме един дар от Господ, дето се вика. Чудесен български филм, нещо, което дълго време не се е случило.
Филма се разказва за това как четири момичета, търсейки себе си, стигат до обирна банка и така лошна шега влизат с пистолетите вътре и така... Всъщност най-готино да разправим сюжета си, ото какво ще гледат хора по следствие. Обаче, заричам се да направим втора серия разговор с тях. Има някои неща, които много... Супер! Може, много да, ме може да ви поканим на гости, но преди това са наяща. Преди това са наяща, ако обичате. Ама си трябва камери да донесете. Да, да, да. Добре, хайде. А сега е момент да пожелаеш още един път хубав празник. Можеш и ти да пожелаеш. Аз пожелах няколко пъти вече. Да пожелаем ние. Добре, пожелайте и вие. Всичко хубаво. Благодарим, че бяхте с нас. Това беше Животът и други неща за тази седмица. Следващата седмица отново малко по-дълги, вече 2 часа. Чао и до скоро!